Господин Христов, вие сте председател на Общинския съвет в Стара Загора втори мандат и сте може би единственият водач на листа с кандидати за народни представители на ГЕРБ, а и не само, който не е спуснат от София. Какви предимства ви дава това и кое от натрупания ви опит ще ви бъде полезно в работата ви в 44-тото Народно събрание? Работата на председателя на Общинския съвет може да бъде много лесна, но може да бъде изключително трудна и отговорна. Всичко зависи от това човек как я приема. За последните 5 години, откакто управляваме с господин Тодоров града, откакто носим отговорността за всичко, което се случва тук, натрупахме и ГЕРБ като партия, управляваща партия, и аз значителен опит как се решават проблемите на хората. Как се управлява един такъв голям град? Основната ни цел беше да подкрепим господин Тодоров при реализирането на неговата програма, което изобщо не е лесно, защото той имаше една изключително тежка, наситена програма с много отговорни решения, но мисля, че ние се справихме и успявахме да бъдем в подкрепа това, което той решава и мисли. Успоредно с това, което правех в Стара Загора, носих отговорност и за Асоциацията на председателите на Общински съвети като заместник-председател втори мандат, защото, знаете ли, много е трудно да се работи с колеги, които имат някои от тях много по-голям опит от моя в решаването на проблемите на хората, в ръководенето на една такава изключително сложна, деликатна институция, каквато е Общинския съвет. Особено пък през последните години. От тях научих много. Много ми помогна това, че съм и председател на Постоянната комисия за регионална политика на Сдружението на общините, защото там е един възел, в който се събират абсолютно всички проблеми. Там дават отражение всичко това, което Народното събрание е приело като някакъв акт или закони, решението на Народното събрание. Те в край на краща винаги стигат до общините. Накрая общините са тези, които трябва да направят нещо, за да се реализира на практика. Тоест общините винаги сме тези, които ходим по земята, обещаваме хората, говорим с тях и правим нещата да се случват. Всичко това донесе освен много кахари, признавам си, освен много грижи, много труд, но донесе и много знания, донесе и удовлетворение, когато виждаш, че успяваш да направиш нещо. И номинацията ми за народен представител и особено пък поставянето ми на място на водач на листа, за мен се явява една възможност, всичко онова, което другите хора са успели да ми кажат, да ми покажат, да ме научат, да го използвам отново в интерес на хората. Защото сте и в кухнята, не само на проблемите. Ние всички сме в кухнята на проблемите, ние познаваме това, което се случва сред хората. Напоследък при срещите ни с старозагорци, пък и не само всички, които са на територията на областта, обикновено предлагам, някъде ме канят, хайде да се видим след няколко месеца. Просто ей така, за да ви кажа какво точно правим ние в това Народно събрание. Някои се шегуват, казват ми, освен да ядете депутатски кюфтета, правите ли нещо друго. Затова добре е да се срещаме през няколко месеца, да можем да кажем на хората, лично очи в очи, не чрез медиите, така както го правим сега, да им кажем какво точно правим, в какво успяваме, в какво не успяваме, къде са ни трудностите и изобщо да им очертаем посоката, защото хората трябва да знаят тези, които са избрани за ръководители, за лидери, които са приети, на къде ги водят. Посоката на България беше люшкаща се в последните, може би, 30 години дори. Време е вече всички заедно да си изберем правилната посока и да вървим към нея. Морално е ръководителите непрекъснато да казват на хората какво се случва и да предлагат решението. По кои въпроси, конкретно свързани с Стара Загора и региона, ще работите като народен представител? Знаете ли, много са нещата, по които може да работи един народен представител, стига да иска, разбира се.
Като се започне от образованието, имам предвид за подкрепата на старозагорските училища и Тракийският университет, и се свърши с здравеопазването, да кажем, подкрепата на идеята на господин Тодоров АГ комплекса да стане общинска сграда, за да можем там да съберем всички общински лечебни заведения и да я превърнем в един център за доболнична помощ. Няма да пропусна и това, че много, много труд ще положа. Първо, за да стане ясно на всички, че ГЕРБ няма никакво намерение да работи срещу развитието на комплекса. Напротив, ние от ГЕРБ ще подкрепяме развитието на енергийният комплекс. Ние ще направим така, че двойствената политика, лицемерната политика на БСП, най-после да стигне и до последния човек тук в България, защото не може да работиш тайно за развитието на ядрената енергетика, да се договаряш тайно с Уестингхаус, едва ли не за... Това граничи с същото, което беше направено преди продажбата на ТЕЦ-1 и ТЕЦ-3. Не може да работиш зад гърба на хората, докато ги заблуждаваш, че едва ли не всичко е в техен интерес. Това, което е друго ниво на амбиция за мен, е изграждането на южната страна на новият ни парк, изграждането на една нова спортна зала. Това са неща, които са от особена важност. И разбира се, през цялото време, защото това вече за нас е една основна линия, по която се движим. Повишаване доходите на хората. Да, ние си даваме сметка, че може би малко се поувлякохме в строителството и на магистрали, и на спортни зали, и изобщо изграждането на нещо. Мисля, че сега е време вече. Имаме и възможността. През последните ни 2 години държавата се развива повече от добре. Имаме и тази възможност. Виждаме, че успяхме да се преборим през последната 2016 година. И с някои групировки увеличихме събираемостта на данъците, ограничихме всъщност контрабандата, увеличихме събираемостта от акцизи. Изобщо държавата започна да върви добре. Значи ще имаме възможност да мислим и за социалната страна в живота. Имате ли информация дали тази година ще започне ремонта на пътя Стара Загора-Раднево? Както обещахме още през 2014 година, всички процедури са завършени, готови сме, изчаква се обжалването. Вярвам, че ако ние сме управляващите, този път ще го завършим до края на годината. И един последен въпрос. И се безпокоя, че ако не сме ние, този път може да остане само път на добрите намерения. Бюрокрацията не е най-големия проблем на обществото, но така или иначе тя създава затруднения и на гражданите, и на фирмите. Губи им време да обикалят по различни институции, да вадят и представят множество документи. В предизборната програма на ГЕРБ е заложено именно намаляване на бюрокрацията. Какво предвиждате в тази посока? Всъщност бюрокрацията е едно чудовище, което ние сами се отглеждаме, като че ли без което не можем. И всички заявяват, че се борят с тази ламя. Това, което може да се направи, не е толкова скъпо, не изисква толкова много време, просто изисква воля. Когато разглеждахме, и то е в всички сфери, бюрокрацията не е просто едно откъснато понятие. Има бюрокрация и в местното самоуправление, има бюрокрация и в здравеопазването, има бюрокрация и в образованието, да. Говорихме си с моя позната, която също работи в общината, и казва: аз не мога повече да трая това, което се случва, нищо, че работя там. Аз имах много неприятни изживявания като гражданин с Министерството на здравеопазването. Въпреки всичко, че съм запознат с нещата, изобщо не се легитимирах. Като обикновен гражданин се опитах да вървя по пътя. Признавам ви, че накрая побеснях. Защото ходих до София, до Министерството, върнаха ме обратно в Стара Загора за документи, които бяха свързани с изпращане на документи от чужбина. Извървях чинно целият този път.
Изчаках си документите от чужбина да дойдат, отново заминах при в Министерството на здравеопазването и там отговор беше: не, те не са валидни, трябва да минете през български нотариус, извикайте си човека да дойде тук или да отиде в българското посолство в Виена. Това означава да чакам няколко месеца. Накрая се оказа обаче, понеже проявих упоритост, че всъщност тя нямат никакво основание да ме разкарват така. Е могло още първия път всичко да мине както трябва, защото ние още 69-та година сме подписали с Република Австрия споразумение, с което можем и си признаваме взаимно заверени документи по този елементарен път. Разбирате ли за каква бюрокрация говорим? Тогава вече си позволих да отида при министъра на здравеопазването и да си говорим на тая тема. Разбирате ми какво искам да кажа. Представям си обикновените хора, защото в първия момент аз изобщо не казах нищо. Отидох, чаках на опашката и минах по целия този път. Представям си обикновените хора какво изпитват. Ето това нещо вече не може да се трае, не бива да се трае. На нас като управляващи ни е дошло до гуша. Ще правя всичко възможно. Това нещо да го няма. Всичко каквото зависи от мен.